ти много. Ние продължаваме с една съвсем различна тема, свързана с нашето домакинство, европредседателството и по-специално една от най-чаканата среща, сигурна съм, в рамките на това председателство, свързана с Западните Балкани. Малко 60% от българите смятат, че тяхното присъединяване е добро и дори задължително. Огнян Златев, шефът на представителството на Еврокомисията у нас, ни гостува по тази тема. Добро утро, добре дошли. Здравейте. В навечерието сме на тази среща. Малко по-рано пристигна Мариано Рахой, което така или иначе много коментирана тема. Заради известната позиция на Испания по отношение на Косово. Виждат се там сходни белези и черти. Испания има особено мнение за това дали Косово трябва да бъде признато и да се интегрира наравно с другите пет държави от Западните Европи, Западна Европа, от Западните Балкани. Мисълта ми беше, това е така възпитан саботаж ли, което прави Испания? Не, по никакъв начин. Още повече, че снощи всички можахме да чуем изявленията и на министър-председателя Рахой, и на министър-председателя Бойко Борисов, които и двамата подчертаха, особено Испания, нейната решимост да подкрепи интегрирането и европейски път на Западните Балкани. Просто това е начина, по който Испания е намерила за добре да изрази своето отношение към в ситуацията около Косово. Сте сложили, няма да сложи Испания подписа си под документа, който вече отдавна е разпратен, всички са го чели, нали? Няма да се изненадваме сега, утре за първи път. Не, декларацията беше подготвена и беше съгласувана с всички правителства на държавите членки, така че аз не виждам тук никакви проблеми. Всички държави от членки на Европейския съюз са заявили абсолютно открито и ясно своята подкрепа, така че то отношение всичко ще бъде наред. Включително Испания, така да, ли? Да, да. Няма да има проблем с не. Това. Сега, много се питаме какъв ще бъде реалния измеримия резултат от тази среща. Защото като че ли се възлагат много големи очаквания, в същото време, включително и нашето правителство казва, ама не очаквайте сега да стане някакво чудо на тази среща. Така, повече очаровани или повече разочаровани ще има след 17 май? Вижте, декларацията, която ще бъде приета и представена пред европейската общественост утре, е всъщност политическата декларация. И понеже тя е политическа, не очаквайте вътре в нея да прочетете, например, че до еди коя си година ще се случи еди какво си, тези държави ще влязат, пък другите ще бъдат по пътя за влизането. Това не е така. Политическа декларация изразява увереността и решимостта от една страна на държавите членки, да работят заедно с правителствата на страните от Западните Балкани по посока на тяхната евроинтеграция. И към декларацията има приложения, които всъщност показват как това ще се случи на практика. Едното приложение, например, се нарича София Priority Agenda, т.е. Софийския приоритетен дневен ред. И вътре в това приложение са разписани всъщност областите, политиките, по които заедно ще се работи, за да може тази интеграция да се случи в така обозримото бъдеще. Сега, обозримо, като казваме, най-близко изглеждат Сърбия и Черна гора. Следват ги Албания и Македония, така като възможност да се интегрират по-бързо. Колкото до Босна и Херцеговина и Косово, това по-скоро изглежда пожелателно на етапа, като че ли. Перспективата е по-неясна и далечна. От друга страна, в геополитиката, казват хората, там, където има празнина, там, където няма Европа, ще има нещо друго. И ние виждаме много добре, че има интерес в тези райони. Най-малкото виждаме заявените интереси на Русия по отношение на Македония и Сърбия, поне съвсем ясно. Да не се окаже, че ние докато се чудим дали те са готови или не са готови и 2025-та близо ли или е далеч, сме закъснели всъщност. Не мисля, че е така. Напротив, това, което вие казахте, че общо взето геополитиката не търпи вакуум, точно това е важното послание, че действително сега е просто този единствен момент, добро стечение на обстоятелствата, на различни видове обстоятелства, геополитически, вътрешнополитически, регионалнополитически, който трябва да се използва. И аз смятам, че от една страна лидерите на Европейския съюз и от друга страна лидерите на държавите от региона тук осъзнават тази своя отговорност, че ако не го направят сега това нещо, т.е. ако не положат заедно и двете страни усилия, европейската перспектива ще се отдалечи за неясно кога. В
тези анекси, които ще бъдат към декларацията, нещата са съвсем ясно описани, включително какво следва да се случи, какви стъпки трябва да се извърват от двете страни. Знаете, че по-миналата седмица Европейската комисия представи своето предложение за следващия бюджет на Европейския съюз, където всъщност средствата, които са предвидени именно за подпомагане на този интеграционен процес, са увеличени. Тоест имаме всички така предпоставки при проява на политически разум и политическа отговорност от страна на лидерите, аз бих казал и от двете страни, не само на лидерите от Западните Балкани, но и другите европейски лидери, останалите европейски лидери, действително да се възползваме от този рядък исторически шанс, който имаме в момента, и Софийската среща на високо равнище всъщност действително да остане в историята. Да, защото от друга страна имаме тези скептици от Западна Европа, които така не са съвсем сигурни, че тези срокове ще бъдат достатъчни. Държавите да си изчистят проблемите. Те се притесняват не само от това, ами и че ще се внесат нови проблеми през тях в Европа. И въпросът е тези интеграционни програми дали ще са достатъчни за превенция. Аз смятам, че усилията, които положи българското правителство да убеди лидерите на европейските държави членки от Европейския съюз, защо е важно темата за европейското бъдеще на Западните Балкани да бъде включена в европейския дневен ред именно сега, когато сме в това състояние на глобални геополитически предизвикателства. И слава Богу, че европейските лидери проявиха разбиране и така визия, че действително трябва това да се случи. Само това е начинът, по който ние можем да сме сигурни, че няма да имаме в своя, то дори не и заден двор, защото ако погледнем чисто географски, региона е почти в центъра на Европа, ние няма да допуснем нестабилност. А тя в край на краищата, т.е. липсата на тази нестабилност е в интерес на всички нас. България и Македония подобриха много отношенци след 25 годишно затишие, да го кажа съвсем дипломатично. Въпросът обаче е, че Македония сега има да изчиства един проблем с Гърция, който не изглежда толкова решим. Въпреки че се появиха едни публикации, че на 17-ти утре Заев и Ципра ще си стиснат ръцете за името на Македония, това изглежда няма да се случи. Очаква ли се обаче до края на българското председателство да има такъв развой според вас? Реално. Не мога да кажа, тъй като не съм в деталите на преговорите, които вървят между Скопие и Атина. Те са важни за процеса на интеграция на Македония. Безспорно, но факт е, както и вие казахте, че след като ние успяхме да така решим своите отношения, да подпишем договор за добросъседство и сътрудничество, не виждам никакви причини и този проблем, който стои нерешим между Скопие и Атина, да бъде решен също така в съвсем кратки срокове. Темата е голяма, но ние като член на Европейския съюз имаме своите практически проблеми, които решаваме или пък не успяваме да решим. Един от тях е този, свързан с новата директива за превозите и превозвачите ще използват утрешния ден, за да протестират. Знаете, правителството ги подкрепя в това тяхно желание. Въпросът е, може ли да направи нещо? Разбира се, че може, защото нека не забравяме, че до 30 юни все още България председателства съвета на Европейския съюз. Тоест България би могла в ролята си на председателстваща съвета, който отговаря по транспорта, всъщност да предложи точно тези поправки или компромисен вариант, който и вчера беше обявен и за който работиха заедно сътрудниците на госпожа Виолета Булц, еврокомисар по транспорта, и представители на българското правителство, Министерство на транспорта и представители на превозвачите, така че този компромис е вариант да бъде предложен на съвета, за да може да тръгне някакво обсъждане. Защото ако продължаваме да седим на две крайни позиции, нищо добро не ни очаква. Всички страни подчертаха, включително ако щете и вчера министър-председател Рахой го каза, трябва да търсим диалога, за да може да постигнем някакъв резултат. Много ви благодаря за този коментар.